Кандидатът за депутат в Европейския парламент от Коалиция за България Илияна Йотова посети историческия музей в град Казанлък. Там разгледа казанлъшкото тракийско съкровище и по-късно се срещна с симпатизанти на партията. Йотова подчерта, че в следващия Европейски парламент българските депутати трябва да обединят усилията си за привличане на средства, с които да се поддържат българските културни ценности и традиции. Посещението в музея е още едно доказателство за това, че не Европа е далеч от нас, а ние сме най-древните в Европа. И всякакви внушения от типа европейски избори са далеч, не ни интересуват, ето в тази сграда трябва да ги опровергаем категорично. Малко неща все още знаем как можем да ползваме същата тази Европа, за да поддържаме националното си богатство. Всички ние 7 години подред говорим за оперативни програми, за околна среда, човешки ресурси, за транспорт. И малко знаем, че има достатъчно програми в Европейския съюз, например програмата Европа за гражданите, която подпомага страните да опазват своето културно наследство. Бих помогнала с удоволствие на колегите си от този музей, за да се възползват от тези програми, за да има още повече възможности милиони европейски граждани да видят и да се докоснат до древността на България. Коалиция за България участва в изборите за Европейски парламент под номер 15 в интегралната бюлетина.